Здравейте, аз съм Павел Атанасов и днес ще ви покажем една тренировка за гръб и трапец. Първо ще започнем с първото упражнение за него. С мъртва тяга, като аз мъртвата тяга е правя последния начин. С надхват. 4 серии от 10 по 8 повторения. Тази тренировка е много специфична и съм направил, че да включи повече базови упражнения за нея. И искам да ви помогна във вашия прогрес, ако сега влизате в залата и така нататък. Нека да започнем с първата серия. Като на мъртвата тяга много важна, разкрача трябва да е колкото раменете. Хващате малко повече. Кръста трябва да е постоянно изправен в дъга, форма дъга, и получава се следното нещо. От тук така и лоста върви близо до тялото. Виждате? Така. Дишането е най-важно. Тук вдишвате, в горна фаза издишвате. Дишвате, издишвате. Дишвате, издишвате. Така 10 повторения. От 30 до 40% от тежестта загрявам аз. Мъртвата тяга е много базово и добро упражнение, многоставно за цялото. Друго, което може да кажем за мъртвата тяга, е това, че формата е ето по този начин. Сгъвате, задника минава назад, не се получава тази форма. Задължително. Също така може да кажем, че мъртвата тяга изгражда много добре плътност на тялото и като цяло в гърба, масивност. Нека преминем в следващата работна серия. Тук вече са по-малко повторенията. Минаваме на 7-8 повторения втора серия. Както обясних и преди това, много важно за правилното изпълнение, за това едно упражнение да е функционално и да ви влезе по най-добрия начин, е това да може да се стараете да правите правилно формата си. Формата на движение и биомеханиката. В смисъл такъв, както казах, това упражнение, като дигате, така ще покажем даже. Задника върви назад, лоста близо до тялото и коленете се свиват. Докато достигне в долна фаза на движението.
И продължаваме с втората серия, която е от 7-8 повторения, не повече. Като целта на занятието е да напомпате мускула, да вкарате кръв за следващите упражнения. И продължаваме, като почивката между сериите не трябва да бъде не повече от минута, минута и половина. Между упражнението около 2 минути. Като постепенно аз лично покачвам от 25 до 30% всяко повторение, като стигам до максимум от 90% от това, което правя като работна тежест. Другото важно нещо, което мога да кажа, е това, че е важно като тренирате да пиете достатъчно количество вода за вашата право на електролитен баланс на тялото. И продължаваме с третата серия, която правя 7-8 повторения тук. Важното е да дишате правилно и да се стараете постоянно гърба да е права позиция. Правим почивка от около 1 минутка. И след това продължаваме с следващата последна четвърта работна серия.
вече на четвъртата серия. Имаме сваляне на тежестта, намаляване от 20 до 25% от нея. Вече правим 9-10 повторения. Бавно е, важно е също така скоростта е другото важно. Бавно да дигате, експлозивно. Правите около 2 минути почивка и правите следващото упражнение.